лишава от радост. Ела да се прегърна. Напоследък си много дистанцирана. Затова днес казах на Синди Шапиро. Писна ми, тя ми е сестра и отивам в Ню Йорк да видя как ми ги натрупила. Здравейте, аз съм Максим Александров, YouTube канал. Das ist Ella Forster. Gosta, Boska, Ella Forster. Добре. Абе ли бе. Дорамен 2. Хайде бе. Хайде. За да се насладите пълноценно на всеки вид с домашните си любимци, без алергии и неприятни симптоми. Hello guys. Today we have a list of top 5 fútbol. Número 5. Manfall. Michael. Número 4. Fútbol explótano. Número 3. Mangibea. Male. Número 2. Bike. Debe. Чуваче. Honorable mención. Давай. Número 1. Man fucking dire. Да. Това беше пано момченце. Добре. Край. Елефанташ. Com a sua piranha safada, vem. Добре. Yo, hold up, man. You just stepped on my Air Force Ones. You blind fool? Right. You Nigger. pee the bed and Hey, suck your nigger. thumb. You are not a Nigger. thug. Come on, man.